Преустановяват се всички спортни мероприятия на закрито, а тренировъчният процес в спортните клубове на закрити обществени пространства трябва да се провежда при строго спазване на противоепидемичните мерки. Това гласи заповедта на кмета на община Враца. Разпореждането бе взето след консултация с общински оперативен щаб поради осложняващата се обстановка с коронавируса. Ето какво е мнението на треньора по лека атлетика от атлетически клуб Павел Павлов, Враца, Румен Павлов. Ние ще се справим. Въпросът при по време на почивката да се следи, да няма така близост, контактни да бъдат децата и така. По време на тренировката може да се справим с това нещо. Ето сега, например, хубаво времето и като дава възможност, може да направим навън заниманията. Тъй като леката атлетика е индивидуален спорт, няма пряка опасност за разпространение на вирусът, каза още Павлов. Друг въпрос е заречен с силовите спортове, като борбата, бокса, където има също съприкосновения. Това е по-сложно. Треньорът коментира и спазването на мерките по стадионите, като даде пример с вчерашния матч от турнира Лига Европа. Има пандемия, обаче се нарушава освен икономиката и много спорта, културата. Друг въпрос е, например, вчера имаше футболен матч, на който събраха 14 000 човека на матча с ЦСКА, които не спазват абсолютно никакви такива мерки срещу COVID. Надеждите на Павлов са, че тази година няма да се наложи да прекратят заниманията, защото това може да окаже влияние на спортните резултати на състезателите. Миналата година стартирахме на 16 март дистанционно обучение с децата, но може да преподаваш математика, физика, български език, литература и каквото и да е. Урока може да го изкараш, но обаче пряката тренировка не може. Павлов уточни още, че влиянието, което оказва провеждането на спортните събития без публика, е негативно за състезателите.